Среща от волейболното първенство Арда посрещна Попово 0-9. Двобоят започна по отличен начин за домакините, които бързо натрупаха аванс. Добрата игра в защита също си каза думата и момчетата на Иван Халачев взеха откриващия гейм с 25-13. През втората част играта бе по-равностойна, но домакините показаха по-добра концентрация и поведоха с 2-0 гейма след 25-20. Третият гейм бе за гостите, които намалиха след 21-25 точки. Със същия резултат обаче Арда взе четвърти и оказал се последен гейм в мача. Така волейболистите на Иван Халачев се завърнаха към победите. За третия гейм се получи отпускане, нормално след два спечелени гейма с добра разлика. Точно това ги предупредих, че не трябва да се отпускат, тъй като матча не е приключил, но в крайна сметка трябва да излезат от такива ситуации и те успяха, излезнаха и победихме заслужено. През настоящия сезон от щаба на Арда разчитат до голяма степен на своите по-млади играчи. Има още доста какво да се желая, но в крайна сметка те са юноши. Не мога да искаме от тях да играят като мъже, но има доста добро развитие, имат напредък и мисля, че за финалите на юноши старши ще са в добра форма. На 11 февруари Арда ще приеме отбора на Родопа Смолен.